Ограничаването на печалбите на банки не е добра идея. В България се прави подписка за ограничаване на банковите такси. Искането е таксите да се регулират от БНБ, като аргумент се изтъква, че печалбите на банките за 4 години са се увеличили 4 пъти до 3,4 милиарда лева на година, като само от банкови такси и комисионни печалбата е 1 милиард и половина лева на година. Когато в една държава непрекъснато се говори за ограничаване на печалби на банки, на предприятия, предлагащи телекомуникационни услуги, на вериги за търговия на дребно, на фирми от енергийния бранш, това изпраща сигнал към икономиката да не откриват нови фирми в България. Тоест, ако някой има идея за създаване на фирма, която ще печели добре, ще се развива добре и ще търгува на вътрешния пазар и ще изнася, този човек ще предпочете да открие фирмата си и да я развие в държава, където няма да е санкциониран за това, че фирмата се развива добре и печели много. Има и изключения. Понеже в България никой не говори за ограничаване на печалбата на фирми, предлагащи хазартни игри, фирмите за хазартни игри в България никнат като гъби след дъжд. Или по друг начин казано, това може да се разбира така, че обществото е по-благосклонно настроено към фирми, които предлагат хазартни игри и правят печалба, като принуждават зависими от хазарта лица да теглят всякакви възможни кредити, за да участват в хазарните игри. По-благосклонно е настроено обществото към такива фирми, отколкото към банки, които правят свръхпечалби. Банките правят печалби от поддръжка на разплащателна сметка, включително парични преводи, приемане и издаване на банкноти и монети, обмяна между евро и левове, отпускане на заеми и други услуги. Според няколко публикации, които разгледах в интернет във връзка с събираната подписка, от искането не става ясно кои такси банкови да се регулират и кои не. Не се вижда, примерно, иска ли се да се регулира цената за отдаване на сейф под наем или да се определят цените чрез регулатор на цената за купуване и продаване на злато. На интернет страницата на организатора, инициативата Изправи се България, липсва текст на подписката, обаче там е публикуван проектозакон, чрез който тези цели да бъдат постигнати. В проектозакона не се казва кои такси да се регулират и кои не, споменава се понятието всяка такса. Аз погледнах този проектозакон и положително нещо в него е искането за създаване на регистър на банкови такси, т.е. потребителите, които искат да ползват банкови услуги, да могат на едно място да видят всички банки за една и съща услуга, какви условия предлагат. Този регистър ще позволи по-лесно да се сравняват услугите на различните банки и ще подпомогне банките да се съревновават. Проектозаконът иска и забрана за въвеждане на банкови такси след въвеждане на еврото за обмяна на левове в евро. Извършването на обмяна на банкноти и монети от левове в евро е преди всичко работа на Българската народна банка и Българската народна банка следва да предоставя тази услуга без да цели печалба по начин, по който услугата може да се ползва от всички лесно. Това може да стане, когато за извършване на тази услуга държавни институции като БДЖ, Спорт Тото, Български пощи помагат за обмяна на левове в евро при условия, които са поставени от Българската народна банка, вместо да се натоварват частни банки да извършват тази услуга на загуба. Според публикациите на Европейската централна банка, в Естония има 28 банки за 1 милион и 400 хиляди жителя население. В Словения има 2 милиона и 100 хиляди
жителя население има 14 банки. В Литва за почти 3 милиона население има 80 банки. В Латвия за малко по-малко от 2 милиона население има 39 банки. В Гърция 10 милиона население има 34 банки, а в Германия за 82 милиона население има 1292 банки. В България за 6 милиона и половина население има 23 банки. Причината таксите да са такива е ограничената конкуренция между банките, т.е. относително малкият брой банки в България. Регулирането на банковите такси ще доведе до оттегляне на банки от пазара, което допълнително ще намали конкуренцията и ще увеличи всички възможни нерегулирани такси на останалите банки. Така наречената платежна сметка, която в момента се предлага в България от много банки и сега предлага основни услуги на ниски цени. Вместо да налага такси за поддръжка на разплащателна сметка на търговски банки, които такси да не са насочени към печалба, а да покриват действителните разходи, както иска подписката, държавата сама следва да предлага тези услуги. Създава се нова банка и тя предлага услугите според исканията на тези, които правят подписката. В този смисъл целта на подписката е грешна. Тя трябва да е насочена към създаване на нова банка, която предлага основни услуги на разумни цени. Вместо в конкурентна среда да се налагат на търговските банки какви цени да прилагат. Или по друг начин казано, който иска да помага без да прави печалба, да си направи собствена банка за тази цел, а не да предписва на предприемачи, поели в миналото рискове, как да работят. Друг аргумент в полза на регулацията на банковите такси, който се споменава, е сравнение с цените на ток. Комисията за енергийно и водно регулиране след изслушване определя на какви цени дружествата, доставящи чешмяна вода или пренасящи ток, да предлагат тази услуга. Това сравнение не е подходящо. Потребителите на вода и ток нямат избор от коя фирма да си купуват чешмяна вода и коя фирма да им пренася тока до вкъщи. При банките това не е така. Всеки може да си избере към коя банка да отиде. По отношение на таксите за обслужване на кредити, тези такси се пресмятат според това как са обезпечени кредитите. Какъв е рискът кредитът да стане невъзвръщаем, каква е инфлацията. Държавата чрез Българската банка за развитие също отпуска кредити. Вместо да налага на търговски банки такси за обслужване на кредитите, Банката за развитие може сама да предложи по-ниски такси. Аз лично съм против това да се случва, защото така ще се получи увеличен риск от неизплатени кредити и този риск ще трябва да се покрива от всички данъкоплатци. Друг механизъм да се ограничат печалбата на банките е промяна в данъчната политика, където свръхпечалби да се облагат с по-високи данъци, независимо от сектора, в който работят. Това ще е краят на плоския данък, чрез който се цели привличането на инвестиции от чужбина. Събирането на подписка с тази цел би било по-добрият вариант. Как държавата допринася за големите печалби на банките? Банката, която съм си избрал да ползвам, предлага услугите, от които имам нужда, водене на разплащателна сметка, банкови преводи, тегляне на пари, без да има такси. Но за специални услуги банката има специални такси. Например, изваждане на уверение, че аз съм титуляра на сметката, струва 29 лева. Агенцията по пътна инфраструктура публикува условията за възстановяване на глобите, които шофьори през 2023 година са платили повече от 3 пъти. Едното изискване е тези платени глоби да бъдат възстановени е да се представи удостоверение от банката, кой е титуляра на сметката. На въпрос към АПИ, защо не е достатъчно да се посочи просто IBAN на сметка, а е необходимо и удостоверение от банката, не получих разумен отговор. Просто отговор нямаше никакъв смисъл.
Тогава помолих агенцията по пътна инфраструктура да публикува моя въпрос и техния отговор. АПИ не го публикува. Според мен, ако съществува проблем при възстановяването на суми при посочен IBAN, т.е. номер на сметка, и липса на удостоверение, издадено от банката, кой е титуляра на сметката, този проблем трябва да може да се формулира пред съд и съдът първо да види кой е в ущърб на тази процедура. При положение, че парите за възстановяване са си мои, аз мога да поискам тези пари да бъдат преведени на сметката на дядо Коледа. И единственият проблем, който от моя гледна точка може да възникне е, когато тези пари не бъдат преведени. Аз не мога да отправя иск към съд за това, че държавна институция е превела парите ми на посочена от мен банкова сметка, защото не е проверила дали аз съм титулярът, тъй като очаквам съдът да определи, че аз съм си виновен и да отхвърли иска. В този смисъл изискването за удостоверение от банка за сметка на титуляр е начин гражданите да се тормозят с формалности, а държавата в лицето на Агенцията по пътна инфраструктура не смята на необходимо, съответно за свое задължение, да предостави информация какъв проблем се решава чрез тези формалности. Издаването на тези, според мен, излишни удостоверения причинява разходи за банките, които разходи банките си ги избиват чрез завишени такси по други услуги. Плащането на данъци и държавни такси също следва да може да става в брой. Когато аз искам да си ползвам банковата карта за плащане на държавни такси, понякога устройството във ведомството ми приема картата, а понякога не я приема. В зависимост от институцията. Като попитам това защо е така, ведомството ми се измива в лицето, като ми съобщава, че аз нямам право да знам защо това е така и нищо няма да се промени. Като питам писменно, получавам отговор, който няма нищо общо с въпроса, а когато поискам отговорът, заедно с въпроса ми да бъдат публикувани от ведомството, нещата не се публикуват. Възможността, която ме остава, е да отида в най-близката банка и срещу такса от поне 5 лева да получа доказателства за платена такса от 10 лева. Защото в България не е достатъчно, когато се плащат някакви държавни такси, да се приведат таксите тема за нарежното с основание за превода, което е предварително определено. В България трябва да се предоставят и доказателства, че парите са платени. В други държави това не е така. Търговските банки печелят от обстоятелството, че държавни такси не могат да се вплащат в брой. Когато сметката на наредителя не е в България, а в еврозоната, търговските банки пак печелят от това обстоятелство, като събират такси за преобразуване на евро в левове. Начин да се ограничат свръхпечалбите на банките е да се въведе възможността плащания на данъци и държавни такси да става в брой, вместо да се предписва на частни банки какви такси да калкулират за това. Възможността данъци и такси да се превеждат по сметка в евро на държавната институция също ще намали печалбите на банките от преобразуването на парите в левове. Когато стане възможно трудови възнаграждения от бюджетни средства да се изплащат в брой, без посредничество на банки, и когато стане възможно да се плащат държавни такси в брой, без посредничество на банки, тогава свръхпечалбите на търговските банки ще намалеят. Какво трябва да се регулира? За да се постигне целта на единен пазар в Европейския съюз, а и в България, е необходимо да се регулира, че таксите за банкови преводи към същата банка са същите, като преводи към други банки. Тези такси могат да бъдат и 0 лева по преценка на банката, но е необходимо да са еднакви, за да не се насочват клиенти към определена банка, само защото други клиенти са в същата банка и паричните преводи между тях ще са по-ниски. Част от печалбите си банките правят, като обръщат левове в евро и евро в левове. БНБ също печели от предоставянето на тази услуга, тъй като има разлика между курс купува и курс продава.
БНБ продава евробанкноти при курс 1,95583 лева и купува евробанкноти за курс 1,94605 лева за евро. Начин да се намалят свръхпечалбите на банките е първо БНБ да се откаже от разликата между курс купува и продава и след това да задължи останалите банки, ако искат да обменят между левове и евро, да правят обмяната по същия курс на каса при парични преводи, плащания с карта. В момента при търговия с еврозоната част от приходите на търговците се изяждат от банки, за да обменят пари между левове и евро. Примерно, ако аз печеля в евро и искам да си купя в Велико Търново френски хладилник, аз първо обменям еврото в левове, купувам си хладилник, търговецът обменя левовете в евро и плаща на производителя на хладилника. При това двойно обменяне, част от парите ги изяждат банките. Въвеждането на еврото като паралелна парична единица в България, която, например, се приема при плащания за тото, пощи, БДЖ, вода и канал, данъци, ще окастри възможността на банките да печелят при преобразуването между евро и лева. Сега е трудно дори да се сметне колко евро трябва да се преведат от сметка в еврозоната към сметка в България, за да се получи точно определен количество левове на крайната дестинация. Когато това смятане стане лесно, т.е. при универсален обменен курс, практикуван от всички, част от клиентите на банки в България могат да се преместят към банка в еврозоната и да получават услугите, които им трябват, на по-добри условия. Обменният курс възпрепятства конкуренцията между банките в България и еврозоната, а от ограничената конкуренция проистичат по-високи банкови такси. Както споменах по-рано, поддържане на разплащателна сметка в еврозоната за мен е възможно при по-добри условия в сравнение с условията, които банките в България предлагат. Срещу съществуване на две паралелни валути в България, евро и левове, протести не се очертават, а и не смятам за необходимо да се задължават частни фирми да приемат плащания в евро. Достатъчно е банките да обменят евро-лева при един и същи курс в двете посоки, ако искат да предлагат обмяна, и няколко държавни институции, НАП, БДЖ, Пощи, ТОТО, БНБ, да приемат евробанкноти и монети. Тоест, ако банка откаже на обслужван от нея пост-терминал плащане с карта, вързана към евро, търговецът може да реши да ползва терминали на друга банка. Банките печелят от самия факт, че се плаща с карта и не смятам, че ще откажат приемане на преводи или плащане с карта, когато картата се води в евро. По-настоящем притегляне в България на пари от банкомат при сметки, водени в чужбина, примерно в еврозоната, банките задават объркващия въпрос дали парите да се преобразуват в левове по тарифа на банката, която обслужва банкомата, или по тарифа на банката, където се води сметката. Това трябва да се регулира, тарифата винаги трябва да е по-изгодната за притежателя на картата, т.е. да се теглят по-малко пари от сметката, без да се предоставя избор. Изводите. Банките са търговски дружества, работещи с цел печалба, реализирана чрез поемане на рискове. Примерно, риск, който банката трябва да поеме, ако зареди левове в банкомата и този банкомат бъде гръмнат. Банките не са социални предприятия, които се отдават в полза на обществото. Който смята, че банковите такси следва да бъдат регулирани, да си направи собствена банка и да предлага услуги на цени, които смята за справедливи. Ограничението на възможностите за печалба по сектори, тук банков, ще насочи предприемачи към други държави, особено когато това ограничение се прави без промяна на данъчната политика за свръхпечеливши предприятия. И без намеса в ценовата политика на банките, България като държава има възможност да създаде нова банка, която предлага услуги при условия, които обществото иска чрез подписки. Предоставянето на възможност данъци и държавни такси да може да се плащат в брой, без участие на банки посредници, също ще намали свръхпечалбите на банките. Отпадането на необходимостта
за предоставяне на доказателства, че държавни такси са платени, и вместо да е достатъчно таксите само да се превеждат с предварително определено основание, ще улесни използването на разплащателни сметки от банки от еврозоната, които предоставят по-добри условия според мен в сравнение с банки с България, и ще намали печалбите на банките в България. Отпадането на изискването за показване на удостоверение от банка за титуляри на сметка от държавни институции без предоставяне на причина защо тези удостоверения са нужни. Въвеждането на възможност да се плаща в брой държавни такси и данъци, т.е. без посредничеството на банки. Въвеждането на евро като паралелна валута в България без БНБ да реализира печалба при обмяна ще намалят печалбите на банките. Таксите на банките и сега са такива, защото броят на банките е малък и именно текущите свръхпечалби са предпоставка да възникнат нови банки в България. Големите печалби на банки създават и възможност за големи заплати в България. В момента, който иска голяма заплата, гледа за работа в чужбина. Въвеждането сега на еврото като паралелна и равностойна на лева парична единица ще прехвърли печалби от банките в други сектори на икономиката. Регулирането на такси чрез БНБ не означава само по себе си, че ще има осезаема разлика. Въвеждането на задължения към държавни институции за публикуване на отговорите им, заедно с запитванията отправени към тях, ще осуети текущата държавна политика да се действа по изключително ирационален начин, когато някой се обърне към обществена институция. И тук под задължение за публикуване имам предвид, че ако не се публикува в разумен срок след поискане отговорът, заедно с запитването, възниква работа институцията да бъде принудена да публикува тази информация. И тази работа следва да се заплаща от лични средства на служителите, които не са публикували. Примерно 50 лева работа за обжалване на мълчалив отказ и допълнително съдебни такси, платени от лични средства на държавния служител. Такава публикация може да е въпрос и отговор на въпрос защо не мога да платя държавна такса от 10 лева с банковата ми карта или защо за възстановяване на пари от Агенцията по пътна инфраструктура се иска удостоверение от банката за титуляр. Какъв проблем и за кого възниква, ако плащането се извърши без удостоверение? Това, което го казах, го написах и като статия, хипервръзка, за която има отдолу под текущото видео.